Casimir of Sofia, até cá. Алса дед на палата. Тук дето не има одобриха, а Наско? Върховни. Съдебна палата. Да, не върховни. Върховни, яс. Това е върховни. Е, къде е това? Лъва. Дама, да не скарат със шуто. Откъде е това ли? Ма той това си е център. Дама, да. Главната им оттам почва. Ясно. Боливар Витушка. Това са какво са води? Боливар Витушка. Какво са трябва да минаваме или какво чакам? Така. Това са обаче ключи на прокурор, ма не. Айде минаваме. Така. Чай да им. Повикуваме. Това е вече аз от тук център, нали? Виж планината къде е Витуша, ма преди. Виждаш аз сега. Дама, точно, даже я снимам по мен. Дали вече, ма? И да! Ме обойди сама. Виж къде е планината, ма? Витушка. До планината. Той ти се вижда близо, май, дали? Защото тя е голяма планината и ти се вижда близо. Вижте, преди е долу, чакай главната почта. От лъв от мост. Кричиш и табуна, ма! Това те е ли е нор тук, нали? Не. Имаше една луза, дето долната градинка, една баба, дето... Айде, ма, ставай да се... Какво говориш като табуна? Като табуна, вика, ма една къдрава така. Ама една черна. Да. Да, ми е фолк певица. Да, подкарвай. Виждаш сградите, виждаш как са едни и други. Виждаш сградите как са, тъй им тесно улички. Сега да ни объркаш, че си в солото. Татарска къща Аби. Чундал. Тук маршал и яки съдеча по 25 лева. В Бургас ще ги... А, Бургас са по 100 лева. Защо така? Защото тук ги взимат, там ги препродават. За бургазлийската парада. Значи има и най-скъпи магазини.